Здравейте, хора! Днес е 1 април и сега заедно с вас ще пракнем преси. Я да видим какво имаме тук. Картофено пюре. Я да го намажем малко на сладката муцуна. Ммм, е вкусно. Преси, написа ли си домашното? Да. Я смахни ръцете от лицето само за малко. Махни ги да има, стой мирно. Имаме една изненада за теб. Не, не. Добре, да принеси ръцете от там сега. Изненадата е хубава. Вкусна. Маха... Стой миренде, стой миренде. Моля те. Добре. Ама е първи април, страх му е. Бе, защо да е страх от мен, бе? Чакай, какво има тук. Вкусно пюре по муцуната. Не. Изненадаш ли да? Не. Не. Нещата ти винаги го правиш. Така ли? Не. Пушка. Не. Пушка и надупено шимпанзе. Аучи! Свършихме патроните. Какво да измислим сега с това момче? Какво да измислим с това момче? Яла за малко, бе! Яла за малко, да ще покажа нещо. Какво имаме тук? Я не знам какво имаме тук. Имаме скривалище. Имаме скривалище. Имаме скривалище. Имаме скривалище. Я взема вътре. Взема вътре. Чао, хора. Мъча се. По-добре да съм в страна от този.